Здравейте хора! Днес ще играем на Майнкрафт. И мисля да разгледаме някои неща, които са нови. Като едни много нови блокове, като примерно новите блокове, които може да се правят подове, дори аз също не съм ги подготвил, обаче нищо, ще ги подготвим ето сега. Ето сега ще ги покажа. Изчакаме малко. Извинявам се, че няма клипове толкова време, 4 седмици поне или 5, не знам точно колко, просто ми се прецака другата програма за снимане и така. Пробвах с нея, обаче нищо не стана, всичко беше размазано, нищо не се виждаше. Тук не гледайте какво съм правил, малко лаги, да, защото тази Майнкрафт, където е уж истинската. Абе, карайте се. Сега се връщам. Пауза на клипа. Извинете за прекъсването, за вас може да са били няколко секунди, обаче за мен 20 минути или поне половин час. Ако намеря суша, ще е супер. Мисля, че натам трябва да върва. Или не? Пусна по средата на морето и с най-движен полшинг. Тук вижте там на зомби къде се разкарва. Ексрей. Видях чест. Това няма да го изпусна никога. Това чест трябва да го видя просто. Абе, не пушанката, бе. What? What? За какво тук има? Дънгиони. Дънгиони. Дънджен споко. Сега всичко не ме дреме. Някакъв друг чест тук не. Кой са на пчелите, мой? Чайте, че сензитивито ми е малко, сега ще се... точно над... Изчакайте, сега ще се увелича сензитивито, защото съм свикнал на много голямо. Това просто не може да си представите. На 33 аз го правя поне на 82. Обаче лага е гаден. Добре. Мисля да спра клипа. Добре, заражаме новия свят и да видим какво ще се случи. Къде ще ни пусне, какво ще стане. Първо ще погледаме някъде, може и да намерим нещо. Не се знае. Обаче много ще се изкефа, като ви покажа тези блокчета. Просто ме прави... спална много се. Задължително искам креатив, трябва да проверя в Black Smith. Аз не беше. Кафе, килим, че има нещо хубаво. Ето айран броня. И обсидиан. Мисля да идем и в Недера. И в Енда ще идем. Обаче в по-следващи епизоди. Пак ли е сензитиви? Сензитивите си сензитивите. Това път ще го направя на 100 не мога, ама... на 86.
Добре, тук ще разруша пода само по една цел. Да сложа новите блокчета. Ще ми трябва само 4. Прас. Извиняй, човек, извиняй. Няма да се повтори пак. Нека ги намерим. Къде бях? Аха. Ще започнем първо с това. Обаче е така. Това вилиджър ще го убия още малко, ако му подразни. Ето така. И то ли е? Какви са тези животни, е? Това е първото, което лично мен ми доставя много удоволствие. Като го гледам. Второто е това. Тос нещо иска да си говорим ли? Иска да трейдва с мен или тос? Извинявайте, обаче това просто това вече също не е зле. Искам да ми кажете кое повече ви харесва. Това отдясно или отляво. Значи, това дизлайк, това лайк. А сега ще ви покажа и още няколко, много хиляди и такива работи. По-нататъчните епизоди умри гадина. Да му се е гадината му се. Идва така ми трейдва. Аз клип снимам в неговата къща, той идва ми трейдва. И това subscribe. Където идва ред и на следващото. Което е лично лично и мен не знам, просто нямам думи за това. Толкова е яко. Това е да натиснете 3 пъти лайк бутона. Къде да покажа още други такива. Добре, така. В тази къща. Тук ще има много място обаче. Ето като го махна. Значи, след това идва реда на това кафявото. Или каквото е там, защото съм малко далтонист. Това е за лайк. Не знам, с което прецените. Това, ако знаете какво яко ще седи, е така както го гледате. Е така, целият под ви е така. Кефче. Значи идва ред и на следващото. Което е това? Теракот ли се казва това? Или как слагате? Чакай. Не. Така. Аре. Това. Е така. Това е за не знам си какво, за каквото ви решите. Лайк пак. Така, оранжевото или каквото се води това. Това е едно от те, които най-ми харесват. Сега в коментарите сигурно ако някой гледа тези клипове, ще напише ти вече каза такива неща и такива работи. Това просто ще е лошо за мен. Защото ще ма нахейтите едно хубаво. Това Yellow. Дай го Yellow. Дай сега ще кажете, ти нали си гледал, затова казваш, че те кефът. Да, гледал съм ги, обаче не гледах как се казват.
О, лак. Аре, аре де. Готово. Това, от тези четирите, кое е кефи най-много вас? Това ми е въпрос. Добре, идва ред и на следващото. На такосто бе, същото. Това малко не ви ли прилича на някаква детелинка? Четирилистна. Да ви носи късмет. 2 секунди ми дайте. Извинете за забавянето. Имах нахални гости. Докато ме нямаше, това мъче го видях. Не сте. Ето го. Зелено ли? Тъмно ли? Светло ли? Сега е ред на Циян майч. Или това какво е? Това е крипарите. Циян майч. Тук извинете, има сестра ми нахалства. Лайк, сабскрайб. Има една лилава с стрелки, което е много яко за пренасочване на пътечки. Сега ще стигнем до едно... Това изглежда като обелка от банан по средата. Не изглежда прилича на шурикен. На мен не изглежда на обелка от банан. Стига, добре, аре. Всеки си има гледна точка. Всеки си има гледна точка, всеки си така синя. Мене това много ма кефи. Аз тебе не те питам, аз тук клип ли снимам или те питам какво те кефи? Да, това прилича на син редстоун. Ето ги, това е колкото... Това ми е едно от най-любимите блокчета. Това на мен хипер много ма кефи. Аз сега тук казах... Що къщите с построение на вода? Защото така си ма спълна. Тук тежък лак. Спри да мърдаш, бе. Така? Имаме си една плажна топчица. Ама не са. Искам да те гледам. Аз ако не искам. Вилиджърч. Ако може да се движа, ще е супер. Дъно се не види, не отново. Няма да излезем от играта и да зарежем наново. Ето го, виждате това как се получава. Как ще се набутам сега тук пък точно. Готово. Стига, бе. Хора, не се спира тук, ама ръчка постоянно. Кое бе? Ти? Абонирайте се за брат. Или смърт. Не чак смърт. Лъжи. Точно пак смърт няма да има, ама базиках. Имаме си плажна топчица. Ако я пипнеш още един път. Да кажа думата плажна топчица още един път. Нищо бе. Ще ми вземеш плажната топка, нали? Да. Аз ще не дойда още.
Заплахи след заплахи. Спаднах я много, бе. Аз ти казах да я оставиш снима. Оле, хора, паднах. Оле, хора, паднах, аз паднах. О! Мисля тук да сложа някаква музичка и да изтрия нейния глас. Така че... О, тук това... Тук е това. Поне се получи много яко. Това като са наредени така просто е превъзходно. Обаче това там ма кефи най-много. От всичко това, което видяхме до сега, ма изкефи най-много. Мисля, че е само това. Не е само това. Има и обещах. Значи, цимент. Да, оплаквай се. Така остана цимента да покажа. Какво що? Знаете ли какво? Така. Виж, приличат ли на пясък? Това чист пясък или клей, както искате му викайте. Като... Сега ще ви покажа. Това заприлича леко на германското знаем, ама само заприлича, не че не е. Нямам нищо против германците, ма... Нищо нямам против. Не, аз... Моя грешка. Това се не види. Забравих. Бетона, бе. Много ма кефи топката, като парди. Много ма кефи. Така. И така. Много приличат и на вълната, но това е друг въпрос. Правя се. Кой заприлича на германското знаме? Това виж. Черно, жълто и червено, като се вгледаш така и леко ти заприличва. Покажи го. Виж така, аз можех да го направя, ама не исках ако германци гледат да се обиждат. Аз нямам нищо против, пак казвам. Срещу германците. Ние с брат ми нямаме нищо против за германците. Германците все пак Са хора. Виждате ли ги сега? Ето сега ще ги оставя така. Да, видя го. Самоубиец. Лудяк. Добре, така. Кой се качва нагоре? Ко? Някой се качва на горния етаж. Не, никой няма. Някой отвънка обаче влачи кофа и стига топка, че мина до главата. Последно. Хора, виждате ли за какво исках, братче? Това прилича на пясък. Обаче само с една кофа вода ще променим цялата история. Гледате ли се? Горе на покрива може да се направиш джакузи. Вижте какво става. Дай. Той става тъй, бе. Той става като клей блокче. Затова цимента е едно от нещата, които ме кефят. Само тук, дето няма ракетки, иначе на тази версия, доколкото знам, няма ракетки. И всичко се покрива. Вижте се. Хопа! Чайте да пуснем вода и е тук. Чайте се да я спрем. Вижте какво яко става обаче. Това си едно постоянно не вълна. Клей блокчета. Такива блокчета, такива гладки блокчета. Не вълна. Клей блокчета. Само че много по-чисти, много по-така. Много по-чисти са. Аз ти направи до него сега едно джакузи. Не, искам да покажа сега. Това белия.
нещо. Его е тук. С това могат да станат много готини шахматни дъски и други такива. И добре, мисля тук да приключа клипа. В следващия или пък още в този ще се позанимаваме с леглата. За скачане. Не успях. Кажа всичките. Можеш ли да изтриеш моя глас? Не. Значи изтри този клип и пак го снимам. Давай. Чувате ли? Чувате ли? И иска... Тя е против мен. Не. Не. Ще хора даже отрича. Даже отрича. Не се прави така. Не съм против теб. Напротив. Аз съм за теб. Напротив, не се оправдавай срещу мене си. Искаш ли да оцеля по газа? Александро. Хора, виждате ли? Тя заплашва. Тя често си ме заплашва. Зеленото вече го сложих. Не, топчице, върни се при мен. Виждате ли, бе, хора? Тя е чистото зло. Въплъщение на злото. Знаете, той няма брада. Да, хора, аз нямам брада, все пак съм на 11 години. На 11 годишните би трябвало да има брада. Да, бе. Слушайте ли как ги дрънка лясове? Аз съм виждал 11 годишно дете имаше брада. Къде го видя пък? От как камуфлажи? Едно клипче в YouTube. В YouTube? Пише това е истинско. Да, бе, истинско. Знаеш кога ще е истинско? Пише това е истинско. Знаеш кога ще е истинско? Пишеше това е истинско. Ама знаеш кога ще е истинско? Пишеше това е истинско. Ама знаеш ли кога ще е? Аутоджъмпа да не се. Ох, аз да нямам аутоджъмп. Изчакайте да видя. Така. Аутоджъмп, кейборд и маус. Аутоджъмпа иска. Какво става? Хора, кажете ми в коментарите, не дай тук. Кажете ми в коментарите добър ли е клипа с моя глас и тъпкане? Добър ли е клипа с моя глас, тъпкането, неговия глас, моето разсъждаване Не. и други неща? Да, бе. Хора, нейния глас се чува повече от моя. Това трябва да спре. Да, защото аз повече чета. Хора, той не е прочел нито една книга. От когато е започнал лято, той си почива. Какво очаквате? Аз, може би, няколко дена съм във ваканция. Чисто 2 седмици, затова. 2 седмици, даже 2 седмици и половина. 3 седмици и половина. Съм във ваканция. И още не е прочела и тя една книга. Но той не е прочел една книга, аз съм прочела половината от една книга. Няма да казваме коя, защото... Ние връбчетата е една с много страници. Той има да... Кой ли ни е чия тази книга? Той има да чете Под игото. под игото. Под игото много била дълга. Сигурно? Не, за кой ли не е дълга? То сигурно, примерно е 1000 страници. Не, само 400. 400. Също. Аз мога да ги прочета. Ние се разбрахме, той да чете ние връбчетата, а аз да чета... Искате се. Искате се. Аз трябва да си го чета. После кой ще обясня кой го е чел? После като ме изпитат. Какво правим? Моля. Ще чупиш на баба цецето, дете си и брат ми. Ами, хора, така е, когато се ядосам. Ритнах топката и вижте какво стана. Ще я да чупиш. Ще. Добре, хора, мисля да приключа клипа и чао.